Нефертити лифтинг представлява процедура, при която ние въвеждаме ботулинов токсин в областта на мускула на платизмата. Тази процедура може да бъде извършвана при пациенти над 25 годишна възраст, при които искаме да имаме превантивен характер, а при пациенти, които вече е започнало отпускането на лицето, има лек лифтиращ ефект. Процедурата се извършва в рамките на 15 минути. Първо почистваме зоната, след което очертаваме зоната на платизмата и след което започваме въвеждането на самият токсин в зоната. Бокутюр. Бокутюра представлява ето този разтвор. Първо ние го приготвяме предварително и изтегляме необходимите единици за приложение в областта на шията. Инжектирането се случва посредством много тънка игличка, така че не е болезнено за самите пациенти. Молим пациента да се обърне настрани и започваме инжектирането. Бокутюр може да бъде използван и в долната трета на лицето. Сега ще ви покажа как ние слагаме ботокс в областта на брадите.